Поздравления за авторите на проекта "Полет над най-стария жив европейски град". Прекрасен проект. Аз мисля, че Пловдив заслужава нещо подобно, тъй като той самия поражда такова желание. Не само в своите жители, но и в гости на града. Проектът е смел, според мен е напълно реализуем в волята и способностите на едно енергично ръководство. Мисля, че и във времето не е чак толкова далечен от мечтите и може да стане наше съвремие. Подобни неща има в паметни градове по света. Аз мисля, че Пловдив е също такъв град. И в край на краища, има ли воля, не виждам какво и защо трябва да го успее. Така че пожелавам от все сърце успех.